Уважаеми господин министър, добре дошли на територията на Техническия университет София. Както казах преди малко, намираме се в ново изградение Национален център по мехатроника и чисти технологии. Това е проектът за центрове за върхови постижения, най-големият в страната. Все още продължава неговият първи етап до края на тази година, но инфраструктурата е изградена, почти е налична и оборудването и всичко, което е необходимо за неговата функционалност. И разбира се, тук има съответно лаборатории и кабинети, които са за не само за срещи, но и за работа на изследователите. Техническия университет София е най-големият не само в страната, но и в региона Технически университет. Имаме кампус тук основният, имаме кампуси в филиал в Пловдив, в Сливен. Също така имаме технически колеж, който има свои поделения в Ботевград, Козлодуй и Казанлък. И сме горди, че сме единственият университет в страната, който има в структурата си две средни училища. Това е Технологичното училище по електронни системи в Младост в София и Националната гимназия по компютърни системи и технологии в град Правец. Повече от 30 години, това е една традиция, ние сме методичен ръководител, ясно е в Правец заради тогава заводите, които са били, а тук също в Технологичното училище електронни системи в Младост също имаме една успешна традиция, където наши преподаватели, асистенти и доценти водят в горните класове и запознават младите хора с съвременните технологии. Знаем, че в областта на техническите науки особено, технологиите се изменят много бързо, даже в рамките на една година някои остаряват. И всичкото това позволява младите хора да бъдат най-малкото много добре информирани, тези, които желаят да продължат по-нататък своето развитие в техническите области, да бъдат информирани за това какво е съвременното състояние на технологиите, което пък на нас ни дава възможност също да не само да ги мотивираме, но и да ги караме те да могат още от училищната скамейка да бъдат едни реални участници в усвояване на техническите познания. С гордост говорим, че вече 78 години ние създаваме стандартите в техническото висше образование и изследвания в страната. Разбира се, мога да говоря много за научно-изследователската ни дейност. Ежегодно ни организираме или се организираме над 30 научни конференции, обединени под логото Дни на науката на Техническия университет София, но повечето от тях се публикуват в Scopus, индексират се в Scopus Web of Science, в международните научни класации публикациите. Но напоследък с гордост трябва да отбележа, че спечелихме и успешно развиваме проекта за мрежа от европейски университети. Изграждаме така наречения Европейски технологичен университет, заедно с Техническия университет в Дъблин, в Рига, в Клуж Напока, Хокшулето в Дармщат, Университета технологичния в Тура, Картагена, Испания и в Кипър. Идеята е 42 такива алианса има, да се създадат единни европейски университети, в които студентите да получават европейска диплома за централно финансиране от Европа. До 30-та година е срока да станат федерални университети единни и разбира се, там има условия студентите, освен в един университет, най-малко два семестъра да учат в два други университета, където има съответната инфраструктура и научен капацитет, най-добра за тази област. Работим много активно, така сред отличниците сме в тези алианси, в тези проекти, което така считам, че е нашата цел, тъй като в България сме първи в техническите области по всички рейтингови системи. Правим и тук редица промени в нашето обучение, наред с инфраструктурата и научните изследвания. Последните няколко години въведахме
във връзка с проектите за модернизация на висшето образование нови интердисциплинарни специалности, сред които киберсигурност и изкуствен интелект и интелигентни системи, Data Analytics, т.е. анализ на данни с обработка на големи бази от данни, и считаме, че това е една успешна тенденция, а именно в първите 1-2 години да имат студентите така широко профилна общо образователна подготовка, а след това вече в 3-4 курс да се фокусират примерно изкуствен интелект в областта на транспорта, на енергетиката, на телекомуникациите, и естествено това е да продължи по-нататък в магистратурите като магистърска програма. Същото възнамеряваме в момента, дори водим обсъждане и за киберсигурност. Считаме, че можем да направим, примерно, киберсигурност индустриална, енергийна киберсигурност, разбира се, комуникационна и превенция на киберпрестъпления и така нататък. Тоест има редица така нови моменти, в които считаме, че можем да реализираме успешно изискванията на бизнес. Завършвам с това, че във всичките тези програми усилено вървим към проектно и казусно ориентирано обучение, т.е. горните курсове силно стимулираме нашите преподаватели и студенти да участват в проекти, курсови задачи и дипломни работи, които са зададени от бизнеса, първо, и второ, наистина част от практиката, ако не основната им част, да бъде изцяло в предприятие или в чужбина. Имаме много голям бюджет, който усвояваме успешно за международно обучение, програмите Erasmus Plus. И не само, сега по модернизацията имаме десетки студенти, които са в чужбина, респективно тук идват чуждестранни студенти. Тоест тази мобилност много също помага. От голямата си част студентите, които отиват в чужбина, правят дипломните си работи в рамките на 3 месеца. Там съответно тези, които идват тук, правят тук своите дипломни работи, и това така дава много добър отзвук. Така че това са основните моменти. И аз съм много благодарен за това, че вие сте тук. Първо да покажем това, което имаме, и второ, с подписването на това споразумение за сътрудничество, аз съм убеден, че ще продължим още по-ефективно да изпълняваме нашия социален ангажимент, тъй като ние имаме основен социален ангажимент. Освен да създаваме технически елит на нацията, да подпомагаме изцяло всички държавни институции. Така че още веднъж ви благодаря и, разбира се, сте винаги добре дошъл с каквото можем да помагам. Благодаря. Благодаря и аз, господин ректор. За мен е днес особено важен ден. И като първо доказателство е, че не случайно сме сами с началника ми на кабинета и националния координатор по киберсигурност, което трябва да ви дава израз, че ние имаме абсолютно сериозно отношение към вашия университет. Вашия университет сентиментално и емоционално съм свързал, тъй като баща ми е завършил тук преди много години. Така че, независимо, че е дълго чакана среща, за мен е нещо подписване на това споразумение за сътрудничество е един знак, че ние добре ще се партнираме и още по-задълбочено за напред. Като администрация се стремим да работим и да се движим с вашите стъпки, както вие се обръщате към средните училища, за да подготвяте вашите бъдещи кандидати, разбира се, студенти. Така и ние днес сме тук и искаме да представим на вашите кадри, които ковете успешно, и преимуществото да се работи за най-големия клиент в държавата, самата държава. Разбира се, някой ще намерят, както казахте, повече чужбина или частния сектор, но без да може администрацията да отговаря на предизвикателствата на бизнеса,
а тя ще отговаря чрез добре подготвени кадри. Няма да се случи напредъка на самата държава, без значение в това сфера. Така че ние много разчитаме да задържите това високо ниво, което през годините сте съхранили и надграждате, за да може социалния ефект да бъде в полза на всички. Вие ще се гордеете, че имате кадри в администрацията, държавата, и ние ще се гордеем, че сте ни ги пратили добре образовани и подготвени. Защо? Защото дори ако си говорим само за киберсигурност, тук националния координатор може да разказва детайли и подробности до безкрай, но това е нещо много актуално, както винаги сте успявали да отговаряте на предизвикателствата на времето и на развитието на всички, без значение в кой аспект технологии. Така се надявам, че ще работим за напред заедно. Това споразумение за сътрудничество е важно, и особено с Техническия университет, защото смятам, че именно тук е една любилня. Съжалявам, че правя такова сравнение, но за мен е точно така, където вие може да шлифовате бъдещите диаманти. Така че, реализирайки се, те да светят ярко. Пожелавам ви на цялото ви ръководство на университета. Прекрасен център сте направили тук. Впечатлен съм. Да изглежда цялата ви база и желая, за да може да е още по-привлекателна за бъдещите студенти. Благодаря ви. Благодаря. Някои от вашите колеги. Господин министър, господин ректор, благодаря ви за възможността да кажа няколко думи, защото за мен особена чест да съм тук, тъй като аз съм твърден възпитаник на Техническия университет София, веднъж в училището електронни системи, което благодаря, че споменахте, което се е наложило като иновативен модел на обучение на кадри, и втори път като възпитаник на Техническия университет София. Благодаря ви за това, че повдигнахте темата за киберсигурността, тъй като имаме казус, който не е само локален за България, но той е локален и за Европа и за цял свят. Има доклад на Европейската агенция за киберсигурност, че не достигат кадри в областта на киберсигурността. И именно заради това за нас е много важно да изградим система, по която тези кадри се изграждат при вас, както и ние като държава, защото всъщност в рамките на структурата на Министерството функционира един технологично един от най-големите, както оператори на свързаност, така и облачни услуги. Говорим за неща, които са, ако не последна дума на технологията, то предпоследна дума на технологията. И всъщност студентите могат да натрупат изключително богат опит практически, подпомагайки именно държавата и реализирайки двояко хем да има персонал, с който ние да обучим чисто практически, така и те самите да натрупат своя опит. И оттам нататък със сигурност, за съжаление, някои от тях ще поемат път в чужбина, но се надяваме, че част от тях ще успеем да задържим при нас и ще продължим да работим заедно с тях. Благодаря. Благодаря. Действително, аз съм убеден, че голяма част от тях ще останат в България. Наблюдаваме през последните години такъв процес, където студенти се завръщат от чужбина, и дори ние имаме студенти, които са дошли от Щатите, от Мазачусетс, от Харвард, и продължават своето обучение тук. По отношение на завръщането на студенти от Европа, от Холандия, от Великобритания, това е вече традиция,
десетки са вече студентите при нас, които се завръщат. Но това, което вие казахте, е изключително важно. Всъщност, ние сме от една и съща страна на медала. Ние правим това, което е необходимо за обществото. За да бъде ефективно това нещо, то трябва и нашите млади възпитаници също да са удовлетворени. Аз смятам, че работейки заедно, ще постигнем един синергиен ефект, който ще е много по-значим от това да правим по-отделно различни кампании и несъгласувани действия. И всъщност това споразумение за сътрудничество е само общата рамка, въз основа на която убеден съм нататък, ще направим редица конкретни стъпки и споразумения, както за обучение, така и за различни изследователски дейности, приложни проекти, за да можем наистина да реализираме това, от което се нуждае обществото и индустрията като цяло, не само обществото. Винаги сме готови за това нещо. Благодаря ви още веднъж. Ако някой друг желая нещо, предложението ми е да преминем тогава към подписване, след което ще ви поканя да разгледаме тук кампусът, значи Националният център по мехатроники и чисти технологии има три кампуса, трябва да има, строят се останалите два, този е първият, който е готов, това е най-големият кампус Студентски град, в него има 16 лаборатории, но това нещо след малко. Thank you.